За развитието на образованието у нас сега разговаряме с Златка Димитрова, която е експерт на Сдружение Образование България 2030. Здравейте! Здравейте! Много се радвам, че сте наш гост днес. Госпожо Димитрова, нека да започнем от там. Какво е развитието на образованието у нас? Да направим едно обобщение. Всъщност, през ноември месец излезна един от ежегодните доклади на Европейската комисия, който разглежда как се развива образованието по индикатори, които се разглеждат във всяка една държава. И както всяка година, за съжаление, така и тази, ние виждаме, че образованието не само е в застой, но по някои индикатори дори оставаме все по-назад от нашите европейски партньори. Някои от тези индикатори са, например, изключително важни. Това е участието на децата в образователната система. Например, от 3 годишни нагоре, кои от децата са включени в образователната система. По този показател не само, че не можем да достигнем средната цел от 95% за Европейския съюз, но сме под 80% на включване на децата, което е изключително лошо, защото именно в тази възраст децата успяват да натрупат най-много умения, които са им полезни в последствие, да се задържат и да бъдат успешни в образователната система. А защо? Има ли обяснение на това? Всъщност и ние се задаваме този въпрос всяка година. Няма така обяснение, което да бъде общоприето. Всеки може би има свое собствено обяснение, но е парадоксално, че на фона на това разходите за образование изключително много нараснаха през последните години. Ние инвестираме изключително много и в обучение и квалификация на учители, и в инфраструктура, и сме привлекли изключително много приходи от европейски средства, които обаче тяхното усвояване очевидно не води до умения, не води до подобряване на състоянието на образователната система, нито от гледна точка на това, доколко тя успява да задържи и да включи децата в нея, но и доколко тя им дава качествено обучение, качествено образование и най-накрая умения, за да бъдат успешни в живота и в работата си. Как може да се промени това? Има ли план? Всъщност, план би трябвало да има. Има стратегическа рамка за образованието, обучението и ученето, което беше приета през 2021 година. И в нея са заложени цели, заложени са мерки. Но очевидно е, че тази реформа, която беше стартирала и преди това, още през 2016, когато беше влезнал в сила новия закон за предучилищно и училищно образование, очевидно, че тази реформа някъде се задържа и не може да продължи. От една страна това можем да го дължим на липсата на съгласуваност между различните политически сили, между управляващите, на този управленски хаос, който виждаме през последните няколко години. Но от друга страна това е и може би някакси нежеланието да се правят по-смели промени, да се прави по-смела реформа. И всъщност виждаме, освен това нежелание за смелост, виждаме някакси стъпки назад и опити, някои добри неща, добри практики да бъдат заличени и да приключат дейност, като например премахване на атестацията на учителите, на тяхното оценяване или пък въвеждане на мандатност за училищните директори. Това са все алтернативи, които не са добри решения и водят към допълнителен застой в образованието. Споменахме мандатността на директорите. Защо не може да се направи стъпка в тази посока? Това е тема, която стои на дневен ред от много време и въпреки това продължаваме да я коментираме. Да, за съжаление, така изкача на дневен ред периодично. Това е едно изключително популистко нерешение на проблеми, които би трябвало да бъдат решени с други средства. Всъщност, хората, които обикновено застават зад мандатността на директорите, смятат, че проблема е именно липсата на компетентно управление в училищата, липсата на добър, прозрачен механизъм за подбор и назначение на директорите, който не винаги не е вярно. Напротив, подбора също търпи промени, има накъде да се променя. И бяха направени стъпки в тази посока да се подбират директори, които притежават не само знания по нормативната уредба и административни умения, но които да притежават и лидерски умения, умения за менеджмент и за управление и мотивация на хора най-вече. Бяха направени стъпки в тази посока и това е посоката, в която трябва да се върви именно развитие на лидерския потенциал на директорите да управляват ефективно и да доставят качествено образование, а не да се върви в посока, в която инвестираме в обучение, в подготовка на управленци в образованието и след това ги махаме
въпреки инвестицията, която ние сами сме инвестирали. Едва ли в бизнеса също има такава практика да се инвестира в висш ръководен менеджмент и след 5 години, например, да се отстраняват тези хора от длъжност, въпреки техните постижения. Това би въвело изключително хаос системата и противоречи на добрите световни практики категорично. Затова това е едно наистина популистско нерешение, което под никаква форма не би трябвало да бъде част от общественото обсъждане дори. Ние трябва да говорим за това как да направим качество на квалификация на директорите, как да ги подготвим, как да изберем директорите, които имат лидерски умения, да обединяват общността около визия, около общи цели, да мотивират екипите си. Това са хората, които трябва да управляват и трябва да инвестираме в тях дългосрочно. Защото директор не се става успешен директор, не се става нито за 3, нито за 5 години, а се гради с дълги години, както и в бизнеса. Но това не предизвиква ли някои порочни практики? Аз разбирам, че инвестиция в един човек и когато той владее положението е добре, но ако имаме директор, който не е с добри управленски умения? Има механизъм, по който той може да бъде отстранен и това се нарича тестирането, чрез което се оценяват на всеки 4 години резултатите от работата и резултатите от работата. А кой ги оценява? Специална атестационна комисия, в която са включени представителите на регионалното управление на образованието, представители на Министерството на образованието, на Обществения съвет, който вече се състои от родители включително, от други учители, представители на педагогическия съвет в училището. Така че в тази атестационна комисия влизат всички тези представители на различни звена от образованието. Въпросът сега доколко това е ефективно, доколко имаме механизми, които наистина могат да оценят така ефективността от работата на директора, неговите качества като директор. И въпросът не е ние да гледаме как да отстраним самите директори, а как да направим тези механизми ефективни и работещи. Това е предизвикателството, за което всички може би трябва да мислим, а не толкова как да няма да се отървем от хората, които имат нужда от подкрепа и добра квалификация. А трябва ли в тази атестация да бъде включени мнението на родителите? Да. Трябва да бъде включено и то всъщност е включено чрез представителството на родител в Обществения съвет. Доколко обаче също това представителство, така да се каже, е ефективно, т.е. понякога има практики, в които може би се избират родители, които не изразяват по-активно мнение или които самите те не са обучени как да оценяват. Затова хората, които са в атестационната комисия, е много важно да бъдат обучени как да оценяват по конкретните критерии. Но също така и критериите, които гледаме, трябва да бъдат актуализирани, защото в момента те са, така да се каже, малко формални. Например, оценяваме дали има правилник, дали има стратегия. Да, има стратегия. Да, директор е съдействал за нейното разработване, но дали тя е качествена. А кои трябва да бъдат критериите, по които да бъде оценяван един директор? Критериите могат да бъдат, например, малко по-добре разписани, т.е. от гледна точка на проявление на някои компетентности на директора. Такъв критерий, например, може да бъде общността да бъде сплотена около обща визия на училището. Или пък колко от родителите са участвали ефективно в Обществения съвет. Или са участвали в други инициативи. Дали ефективно се включват различни партньори, не само родителите, но и бизнеса, например, дали се включва. Дали има иновации в училище, това е много, колко иновации, дали се ефективно работят. Такъв тип критерии, които вече търсят и ефективност, търсят и да видят резултати, а не само, че нещо е направено и може да бъде отчетено като реализирано, но всъщност да не се виждат резултати или ефекти от работата. Да погледнем и към методите на преподаване. Какви методи в момента се използват в българските училища и как трябва да бъдат те така направени, че децата да имат самите те желанието да учат, да не се чувстват потиснати да го правят? Даден предмет, който знаем, че не всеки гори в дадена сфера. Да. От години, както се знае, всъщност методите се опитват да бъдат променени, защото консервативните методи на учителя застава пред дъската, пише на дъската, децата слушат урока или преписват. Всъщност вече по-голямата част от образователната общност знаят, че са консервативни, остарели и не помагат на децата да придобият уменията, които се изисква от тях за бъдеще. Методите, такива каквито трябва да бъдат, трябва да овластяват ученика. Той да бъде активен, а учителя трябва да бъде негов ментор, а не да бъде фигурата, която през цялото време говори или разказва урока, ученика да бъде в слушателска позиция. Вече има
много училища, много учители, които наистина са достигнали до етап, в който могат да правят по-интересни уроци, в който събират различни предмети, в който помагат на децата да работят върху проблеми, да намират решения на проблеми през призмата на учебното съдържание, през призмата на уменията, които развиват. Така че това е пътя, към който вървим, и затова и се създава, има опити да се създаде по-иновативна среда, в която това да се случва, каквато, например, е и STEAM средата, за която и по-късно и с вас ще говорим. Тя предполага учителят да даде активността на ученика и да му помогне просто чрез знанията, чрез уменията, да достигне до решение на проблеми, да намери някаква нова идея. Това е пътят. В момента голяма част от учителите все още не са били обучени или нямат подкрепата, за да могат да използват тези методи, въпреки че всички знаем и знаят, че това е пътя, към който в бъдеще ще се стремим. Но за да стане това, първо трябва да се промени подхода на обучение в университетите, които подготвят педагогически специалисти, които университетите, които в момента все още са автономни институции и върху тяхната учебна програма не може да се оказва въздействие, те все още залагат на консервативни подходи, които не подготвят действително с учителите нито да работят иновативно с учениците, нито да работят в по-предизвикателна среда. Например, с ученици от нисък социално-економически статус или ученици от бедни райони, които не са имали достъп до възможности. Така че това е една промяна, която трябва да се случи в университетите и преподаването на педагозите там. А другата промяна, която е много належаща, е промяната в качеството на квалификацията на учители. Тоест, веднъж, когато влезнат в класната стая, те ежегодно се квалифицират и обучават допълнително, надграждат уменията си. Но, въпреки че се изразходват много-много милиони средства за квалификация, все още не виждаме резултати върху методиката, която се използва в училище, например, или върху иновативните методи. Тоест, трябва да се създаде механизъм, който да гарантира качеството на тази квалификация, а не просто, че учителите са се обучавали и това обучение е било отчетено и направено, а да има, да търсим ефекта от него, включително върху компетентностите на учителите, но и върху резултатите на учениците. Как може да се създаде тази оценка на квалификацията? От кой трябва да дойде? Отново ли чрез атестации? Не, квалификацията са обученията, през които минават учителите. Да, но как може да се види, когато те са дали резултат? Как може да се даде обратната връзка? Един такъв механизъм, например, е чрез добавената стойност, измерване на добавената стойност на училището, което може да включва и измерване и на компетентностите на учителите, включително на резултатите на учениците. Това е един такъв механизъм. Така, индиректно виждаме резултатите от квалификацията на учителите върху резултатите на учениците. Тоест, виждайки, например, резултатите от PISA, ние си казваме, въпреки че сме инвестирали толкова много милиони левове в квалификация, защо тези резултати се влошават и защо децата ни имат по-ниски умения, отколкото е било, например, преди 6 години или преди 9 години. Което е абсолютен парадокс. Това е индиректният начин. Но само извинете, че прекъсвам. Така, няма ли да се получи една ситуация, в която учителите няма да гонят качество, а ще гонят резултати, за да може да се постигнат едни добри резултати за сметка на психическото неустойчивост на учениците, Това е много добър въпрос и въпросът, който повдигате, аз ще го интерпретирам като защо резултатите не са качествени, които търсим, не демонстрират качеството. Защото ако резултатите, които търсихме да видим учениците, демонстрираха качество на образование, учителите щяха да се стремят към това. Такива резултати биха били, например, развитието на компетентности, на ключови компетентности, развитието на умения като взимане на решения, например, или критично мислене. Тогава учителите щяха да се стремят към това. В момента това, което се търси като резултати от децата, което ние оценяваме, са техните знания. Учебното съдържание, дали е било преподадено. Затова и учителите са принудени в известна степен да се фокусират именно върху съдържанието, върху това да се преподаде материала, а не толкова да се формират умения, като например работа в екип или нагласи, като например постоянно учене. Тези умения и нагласи са изключително важни и точно там трябва да бъде фокуса. Ако фокусът ни беше там, учителите щяха да бъдат също фокусирани върху това, а не върху толкова върху съдържанието. Вие споменахте STEAM образованието. Защо то среща трудности у нас? Моето наблюдение за разговорите, които сме водили до сега, е, че някак си STEAM образованието се разбира, че ние трябва да вложим пари в оборудване, но това не е идеята на STEAM образованието. Защо се набляга повече на материалното, а не на истинската идея на това образование?
Точно така. Това е идеята, която беше заложена и в първата национална програма, която имаше за цел да наложи STEM тогава образованието, макар че сега и STEAM, разбира се, да наложи STEAM в българските училища. В тази програма идеята беше следната. Оборудването не е самоцел. То включва, то е комбинация между физическа среда, такава, която е иновативна и предполага активност и увластяване на учениците, включва оборудване, разбира се, но най-вече и най-важното обучение и подготовка на учителите да преподават ефективно в такава среда, използвайки това оборудване. Включваше обучение и за иновативни практики, включително и разработване на учебно съдържание от страна на училищните екипи, а не спускането му на готово от Министерството на образованието. Така че включва също много важно привличането на партньори от общността, не само родители, но също така и бизнес, граждански организации, читалища, отварянето на училището към общността. Това означава STEM или STEAM, а не просто оборудването. И всъщност това е една от препоръките, която ние като граждански сектор бяхме наскоро адресирали към институциите. Планът за възстановяване и устойчивост в момента, по него ще бъдат финансирани оборудване, главно и физическа среда, защото ще бъдат изградени, може би всички училища в България в момента ще получат, могат да получат STEM център чрез този план за възстановяване и устойчивост, но същевременно той пък не адресира проблема с липсата на обучение, т.е. трябва да бъдат допълнително да бъдат осигурени обучения на учителите. Трябва да бъдат осигурена и подкрепа дългосрочна, а не само еднократно обучение или няколко обучения, дългосрочна подкрепа. Какво трябва да представлява този STEM център? Така че тази подкрепа трябва да дойде от оперативна програма образование. Доколко обаче двата инструмента ще бъдат съгласувани, това остава въпрос на институциите да решат. И на последно място, тя е изключително важна тема, която нямаме много време да засегнем, но тя е именно създаването на и методиката на учебните програми. Как смятате в момента те достатъчни ли са, не са ли прекалено засилени? Това е отново дебат, който стои на дневен ред. Да, ако мога да споделя една смела идея, смела практика, която наскоро един от водещите изследователи в областта на образованието беше публикувал. Това е реформата в Уелс. Как се случва там промяната в методиката в учебните програми? Освен учебните програми, при тях се променя всичко. Не е просто на парче, както ние понякога правим, а се променя всичко от първо да си кажем какво е качествено образование, какви резултати търсим, какви са качествените резултати, които ще търсим, за да може на база на тях да определим каква учебна програма и учебно съдържание да се предложат. Така че от една страна, в момента нашите учебни програми са засилен фокус приоритетно върху учебното съдържание. И твърде конкретно се изброяват какви точно знания трябва да притежава ученика по математика, например, по български език и литература. Дори по-низките нива на умения, така да се каже, ученика трябва да разбира, трябва да идентифицира. Това са ниски нива на умения. Например, по-високите са ученика да анализира, да оценява, да създава нови идеи, нови продукти, които все повече виждаме, че се прокрадват в учебните програми, но все пак не е достатъчно. Това, което се е случило в Уелс, е, че учебната програма всъщност е под формата на една рамка, която определя 5-6 области. Хуманитарни науки, компютърни технологии, например, изкуства, математика. И всички тези области са изброени не така конкретно, по-скоро компетентности и техните проявления. Кое е важно ученика да научи и с какви умения да излезе той от училище? Например, в областта на здравеопазването, на здравното образование, вместо да има ученика трябва да знае с какви храни да се храни, за да живее здравословно, има ученика трябва да се научи да взима решения на база на, на база на информация, на добро информиране. Това е едно основно умение и вижте как е обвързано с здравословния начин на живот и не само с него. Но това е заложено. Не е изброено какво точно трябва да знае. По-скоро компетентностите, които трябва да научи. Но, за да се случи това в България, първо трябва да бъде подготвена системата, трябва да бъдат подготвени учителите и увластени, за да могат те самите да разработват такова учебно съдържание, което в момента липсва. Липсва такова учебно съдържание, липсва и, както казахте, и тези учебни програми. Но те самите трябва да имат не само свобода, трябва да имат и уменията да могат да преподават и да разработват собствено съдържание в такъв тип рамка, в такъв тип учебна програма.
предава ли се прекалено много материал на учениците, който те нямат възможността да усвоят? Защото аз си позволих да извадя програми, които са публикувани на Министерството на сайта на Министерството на образованието. На абсолютно случайен принцип избрах математика за пети клас и география и икономика отново за пети клас. Промените са приети за учебната 2021-2022 година, в която се посочва, че те имат време, цялата учебна година трябва да бъде разпределена 55% от времето да е за нови знания, а 37%, това е за математиката, е за упражнения, преговор, обобщение и практически дейности. Това възможно ли е, така ли се прилага и как трябва да бъдат променени тези пропорции, ако има необходимост? Всъщност, това, може би, от тези пропорции по принцип не би имало нужда, не би имало необходимост, ако фокусът на системата е да развива компетентности, т.е. и знания и умения. В момента виждаме парадокса. Учебните програми по принцип би трябвало да развиват компетентности. Т.е. в рамките на тези за нови знания, както са дефинирани 55%, вероятно така трябва да разбираме, че там се формират работа в екип, децата ще бъдат формирани в екипи да работят, включително ще се развиват нагласи, като например за постоянно учене, за взаимодействие, освен да заучават материала и учебното съдържание. Така че в рамките на тези нови знания всъщност трябва да се развиват компетентности, а самите упражнения също трябваше да бъдат именно за това, да се работи. Не би трябвало да бъде изобщо формирана така по този начин учебната програма. И всъщност, в действителност, дори и така да бъде, в момента, в действителност, голяма част от учителите споделят, че реално те нямат време за упражнение. Те нямат време да затвърждават този материал, особено по математика, където има наистина материалът е изключно интензивен. И точно по математика много голяма част от учителите споделят, че има нужда от олекотяване. Но това е в контекста на това, че говорим за отново статуквото в учебните програми. Ако говорим как те трябва да бъдат променени, това изобщо не би трябвало изобщо да го има като разделение. Много ви благодаря за този разговор. Това е тема, която продължаваме да следим и ще продължаваме да говорим за нея. Златка Димитрова е експерт на Сдружение Образование България 2030.